Дошли и че ще си отделите времето за това да го прекараме заедно и да ме изслушате мене. Това са изключително уважение. Благодаря, Ники, за поканата. Имам възможността абсолютно за първ път да говоря пред българското комьюнити, въпреки че съм WordPress юзер от 2009 година или нещо от сорта, нямам представа, за което за мен е дебют и ви благодаря още един път. Темата, която съм избрал да разгледаме, е една тема, която на мен се налага да се сблъскваме ежедневно при това, което ние се опитваме да търсим. И това е защо WordPress или цялостно web програмист да си е поне за мен най-добрият старт за една IT кариера. На доста от събитията, на които съм имал възможност да говоря, се старая да съм много обективен. Ще се възползвам от това, че сме едно по-затворено общество в момента и ще бъда абсолютно пристрастен към WordPress този път. Не съм чак толкова обективен, но да си изкажа изцяло моите виждания за това WordPress, колко rocking може да бъде и аз да използвам това пример с experience. Ще се представя за тези, които не се познаваме, кой съм аз, с какво се занимавам. Казвам се Иван Пов, както ме представи Ники, както съм се казвал винаги. Занимавам се с сайтове, от точно 20 години вече. Когато за първ път съм получил компютър за подарък, другите деца играеха игри, аз започнах да правя сайтове. WordPress се сблъсках през 2009 година, за добро или за лошо, повече за добро. Работил съм написал съм 500 сайта, просто за да покажа някакво уважение към бройката сайтове, които съм работил, но сигурно са повече. Изпотрошил съм над 90% от тях, за щастие съм ги оправил след това всичките. И съм работил на доста различни пазари. Последно, като съм ги броил, което между другото беше съвсем наскоро, излязаха 15. Основател съм на Vibe Studio, WordPress агенция. Една от агенциите, които нямаме собствен ивент, но се разчитам да бъдем канени на ивентите, които се организират. Това е нашия екип и нашата коледна снимка. Старая съм се заради това, че е по-неформална обстановката и снимката ни да е по-неформална. Vibe Studio е компания, която е от 2016 година, с която съвсем накратко да кажем, узаконих фриленс труда си и с течение на времето успяхме да се развием. Пикът ни като хора е бил 15, в момента компанията е от 10 души. За предлаганите услуги, които правим, са Custom WordPress разработки, Headless WordPress и WordPress Maintenance. Труда ни се, можем да кажем, че разработваме както сайтове за Enterprise, така и всякакви web-driven apps, които се захранват с помощта на WordPress backend. Да презентираме темата, за която ще се представя, и това е, както споменах, защо WordPress програмист е най-добрия старт за IT Dev кариера. Причината да наложим, да искам да презентирам тази тема са средата, в която се намираме в IT индустрията в момента. В България предполагам, че на повечето места от света е така, но по погледа, който ще хвърля специално за локалния ни пазар, сферата е все по-развиваща се и все по-бързо развиваща се. Това звучи вече като клише, защото от години се използва, че е бързо развиваща се, но тя не спира да бъде бързо развиваща се. Отварят се нови работни места, които, за съжаление, в последните месеци са охарактеризирани в световен мащаб от група от лей-офи, но странното е, че това не затваря новооткритите позиции, тези, които все повече се търсят, и продължават да се захранват нови и нови компании. От друга страна обаче съществува един проблем, че тези нови и нови компании имат нужда от подготвени кадри, не винаги имат добре подготвени кадри. Много често се случва един проблем с прибързаното наемане. И друг проблем, който съществува, е прекаленото сегментиране на позициите, което в някакъв етап води до там, че не разбираме изцяло синергията между различните позиции в IT компаниите. За мен едно възможно решение за това нещо е
човека, който е решил да започне своята дев кариера, да започне да се занимава с web development, в частност с WordPress, поглеждайки през моята призма. За да разгледам темата и да покажем различните гледни точки, ще преминем през следните елементи. Ще се опитам да очертая едни хайринг проблеми и проблеми, случващи се заради хайринга. Ще разгледаме пътя на WordPress разработчика в неговата ежедневна роля, с какво се сблъсква. Факта, че един WordPress девелопер му се налага да работи по множество сайтове, по множество различни клиенти, всеки със своите специфики на неговия бизнес, всеки със своите специфики на коя от всичките легенди за WordPress е чувал и какво очаква от системата като платформа за управление на съдържание и като фреймворк за кодене. Ще се опитам да кажем да издигнем образа на WordPress разработчика и с колко много неща му се налага да работи на дневна база като различни технологии. Какви са възможностите за растеж за хората, които изберат тази кариера на WordPress разработчик? Ще разгледаме различните сценарии. Естествено, ще разгледаме и другата гледна точка, възможностите къде може да се фейлне. Това е една напълно нормална ситуация пред всеки, който се е занимавал в някаква сфера и се оказва, че е абсолютно възможно да не е неговата. Ще дадем няколко примера и се надявам да проведем някаква дискусия. Първата точка от моята презентация е това, което споменахме от разглеждането на плана. Хайринг проблемите и проблемите, които пък причинява хайринга в IT индустрията. Най-бързо можем да ги очертаем, като това, което ще разгледаме в повече детайли, е как се произвеждат разработчици, така да се каже, как се подготвят, откъде излизат. Легендата за голямата заплата в IT индустрията и как това е мотиватор за голяма част от хората, които влизат в нея. Апетита, който не винаги е съчетан с чувство за вкус и ще го разгледаме малко по-в детайли, както и сегментация на ролите за сметка на пълното разбиране на синергията между различните компоненти в една софтуерна компания, една софтуерна професия. Започвайки с това как се създава един разработчик, пътя през който минава, аз мога да го очертая, че е по-различен в последните години, в това, което е било преди, в това, което е сега. От моето поколение, така да го кажа, от моята призма, хората, които останахме или пък започнахме да се занимаваме с това нещо, голяма част от тях, включително и аз, го правихме от деца. Аз самия съм абсолютно самук девелопер. Аз бях един абсолютно от старата школа завършен нърд, който за мен е дали ще е между Star Wars, между кодене и между това да си седя на компютър да си цъкам, нямам разлика в граница. За мен това е едно и също действие, едно и също свързване и не усещам нито един ден на кодене като работа. Все още пеше на същия, с който съм го правил, когато съм се сблъсквал с в началото. Имаме един друг тип девелопери, които са с такова образование. Ако трябва да го приведем в днешната гледна точка, имам много кадърни деца, които излизат от ТУЕС, много кадърни студенти, които излизат от технически университет. Това са хора, с които аз имам удоволствието да работя и за мен това са най-добрия път при създаването на един разработчик. Това са хора, които имат възпитано математическо, логическо мислене. Те разбират обектно-ориентираното програмиране и технологичния стак, на който ще приложат тези знания, не е чак от такова значение. Естествено, имаме и разработчиците, които произлизат от софтуерни академии, онлайн курсове, безплатни семинари, лекции, туториали в интернет. Мога да кажа, че в последните години доста от CV-тата, които аз съм разгледал, както и нещата, които се сблъсквам просто в LinkedIn или общувам с колеги, по-големият процент от навлезли скоро в технологиите хора са именно от изброените в тази половина на екрана.
За мен няма един правилен, универсален път, от който произлиза разработчика. По-скоро трябва да се пасне човека с методиката. Аз, например, с това си изкарвам хляба, това работя и това е ежедневието ми постоянно, но аз самия не съм бил добър ученик по математика и предполагам, че за мен технически университет би било немислимо. От друга страна, най-добрите девелопери, с които имам възможността да работя, както и нашия Technical Lead в Live Studio, е кадър на тези училища. Затова, че пътя е много различен и трябва да пасне човека с пътя. Един от мотиваторите за това да много хора в последните години да влязат в IT сферата е пари. Най-просто казано пари. Един мит за, нали, много легендарно заплащане в тази сфера, което със сигурност съм на мнение, че човек, който се труди, може да получи добро заплащане в сферата, в която работи, но тук по-скоро фокусът е друг. Много хора влизат в тази индустрия само единствено заради това. Нямат натурално желание, нямат натурално привличане към енергията на тая работа. Няма го пешена за технология, няма го това истинско привличане. От друга страна стана един друг проблем. В последните години се появиха много рекрутинг компании, които скъсяват времето и живота на един девелопър в една компания. Тъй като на дневна база, предполагам, сред вас има програмисти, знаете, че има различни предложения за различна работа, много от които са изкушаващи. Това за мен поне довежда до един проблем и то е, че скъси пътя между ролите, скъси пътя между ниво entry, junior, mid и senior. Виждаме много хора, които получават такива позиции, официални позиции за това нещо. Реално натрупаният опит не отговаря на получената позиция. Също нещо друго, което се разви от рекрутинга е, че за съжаление най-бързия начин да ти расте заплатата се оказва, че е бързото сменяне на компаниите и бързото говорене с рекрутери и бързата смяна на работни места. Което отново съкращава пътя, но това наистина да се потопиш в технологията, но това наистина да я разбереш и става една гонитба. Това нещо довежда до... Имаме от едната страна апетита за растеж в кариерата, апетита за растеж в заплащането, но също време това не отговаря пряко на подготвеността на кадрите и на тяхното умение да са полезни за компаниите си, да са полезни на себе си. Имаме бързо израстване, бързо получаване на ролята, въпреки това няма истинска експертност. Има една постоянно развиваща се сфера, но нямаме постоянно развиващи се девелопери. Трупа се legacy код, трупат се не издържани методики, недостатъчно задълбочени решения на проблеми. От друга страна пък го има и другия проблем, че започва да не се зачита опита поради стари технологии. Естеството на нашата работа е такава, че ни се налага да общувам с много колеги. Общувам изключително и с колеги, които са с много повече стаж от мен в сферата. И когато сме се заговаряли, те пък имат проблем да започнат в нови, така да кажем, в стартъпи, в модерни компании. И някакси техния опит се гледа с насмешка, заради това, че не е издържан в съвременните езици. Друг проблем, който имаме и пред програмистите в сферата е прекаленото сегментиране, което според мен води до непълно разбиране на съществото от задачи. За да съм по-конкретен, съм дал два примера. Много девелопери имат едно пропускане на социалния аспект от проекта. Не винаги решението, което имат и решението, за което са поети, е издържано от гледна точка на как ще се използва този продукт, какво ще донесе на инвеститора, дали това ще оправдае средствата и дали това изобщо е логична стъпка. Някой път се залита в
преекспониране на проблемите, както и пък на непълното им решаване, използване на прекалено много ресурси или пък никакви ресурси, и трудно може да не настъпва моментът, в което можеш да оцениш как твоя труд и решението, което си поел, наистина ще фитне на всичките останали гледни точки от този проект. Както и прекаленото задълбочаване в една технология. Предполагам сте запознати, в доста продуктови компании има голяма сегментация на ролите, хора, които отговарят само за това и само за онова. И стигаме един проблем, в който аз имам разговори с девелопери, в които техния продукт и кода, който пишат, нямат никаква представа на точно колко голяма машина трябва да се подкара, как трябва да се направи архитектурно, как ще изглежда, скалирайки това нещо, дали може да работи за 100 или за 100 000 потребители, и липсата на умения да се калкулира кога ще настъпят проблемите. За мен е един тип решение за подготовка, преди да се навлезе в големите технологични дебри, и подходящ старт за entry програмисти, е именно да си WordPress developer, web developer. Ние работим с WordPress, затова аз го наричам WordPress developer, но естествено има и други направления. Причината, според мен, причините е да се става, нали, жаргон казано, машина, работейки с, бивайки WordPress developer, са първо, че работим с множество сайтове, множество клиенти, че ни се налага да работим с авторски и с чужд код, и че работим с много широк технологичен стак. Сега ще разгледаме малко по-подробно всяка от точките. Всички, които се занимават професионално с WordPress, знаят, че ние всички работим по множество сайтове и по множество клиенти. Дали от гледна точка бюджет или от нещо различно, но е почти невъзможно да скалираме труда си, ако работим само по един проект или само по един клиент. Най-натуралното нещо е, че се налага да работим по повече от един. Разбира се, всички клиенти, всички техни нужди са различни. Често комуникацията е директна. Това ти дава един много по-широк поглед над различните типове бизнеси. За да си полезен на един човек в неговия сайт, бивайки неговия разработчик или неговия development team, това означава да се потопиш в естеството на неговия бизнес, да осъзнаеш как точно монетизира и какъв е правилен начин за него, за да измислиш неговото решение. Друга от причините е, че WordPress разработчиците предимно, когато става въпрос за WordPress агенции, работим, това са компании, които предлагаме услуги, ние не предлагаме продукт, а предлагайки услуги, работейки с услуги, колкото и да се опитваме да вървим по график, това не винаги е възможно, защото докато имаме перфектния план за работа и работа по проекта, влиза, нали, любимото изречение, нещо натиснах и всичко изчезна, и се налага просто да паузираме плануваните неща и да отстраним въпросния проблем. Това е най-нормалното нещо при работата с клиенти. И натрупването на този поглед дава на WordPress разработчик, който е влязал в този екип, един много по-широк поглед над различни видове проблеми, които могат да се случат за точно този клиент, точно този специфичен сайт, система или каквото друго е вдигнато на WordPress. Друго естество на работата на WordPress разработчика е, че работим доста със собствено и доста с чужд код. Това е поради архитектурата на WordPress и на най-големите плагини за WordPress. От една страна, това, което създаваме, авторските ни теми, плагини, функции, разработки, комуникатори и какво ли не. От друга страна, работейки с най-популярните плагини, и за да успяваме да ги манипулираме, ние трябва да познаваме чужд код, да вникнем в неговата концепция, логика, да работим с хукове, но естествено и с много други неща, които ни позволяват да работейки с WordPress. Това ни дава широкия поглед. Впрочем, това ни дава едно, за мен много ценно нещо е успяването да видиш добрите практики, които прилагат най-големите, но и добиването на критичен поглед дори и към тях. Можеш да се открият грешки дори и сред най-големите компании.
За хората, които са девелопери сред вас, ставам абсолютно директен пример. Миналия месец трябваше да разглеждахме кода на Automatic за плагина им Sensei и имах нестеплупове, което им бъгваше кода. Съответно, удоволствие да откриеш бък на Automatic е много голямо, поне за мен, който си е завършен нърд, както споменах няколко пъти. Той да иде. Да. Работим с много широк технологичен стак. Има една такава, аз много се обижвам това нещо и не знам откъде точно се породи в последните години или поне не ми се иска да знам, но от много места WordPress девелоперите биват гледани малко с нали, тия пък правят WordPress и какво ли не. Истината е, че работата на WordPress на високо ниво изисква познаването на един доста широк стак от технологии. Съвсем всичко, че трябва да познаваш и хендбука на WordPress, който си е, ако задълбочим си, е един фреймворк за кодене. Може си добър. Абсолютно. Технологиите, които сме избрали тук, всички ги познавате, но освен технологии, WordPress девелопера трябва да разбира от хостинг, трябва да разбира от поне базово от някакво SEO, да знае как се структурира кода, който ще е в фронтенда за клиента. Нещата са свързани и има синергия между тях. Не можеш просто да знаеш само PHP и не можеш просто да си чел само за обектно ориентирано. Влизайки в бекенд има на компанията на WordPress Agency, ти трябва да научиш и хендбука на WordPress. Влизайки само с хендбука на WordPress, нямайки никаква представа за обектно ориентирано програмиране, обаче пишеш спагети код, трябва да започнеш да учиш и да подобриш кода си. Работейки само с комуникации, като REST API, трябва да научиш и другите възможности за комуникации и да изучиш GraphQL. Предлагайки фронтенд и пишейки само CSS и HTML, няма как, трябва да си в крак с времето, трябва да научиш да създаваш фронтенд и с JavaScript. И тези неща ни развиват, дават ни един поглед над доста различни технологии, който после се оказва един безценен опит в последващото развитие на кариерата. Именно какво може да бъде последващо развитие на кариерата. Пред един успешен WordPress девелопер, който натрупва опит в агенция, започва най-логично да му биват предлагани и да разглежда по натурален начин истинските възможности на къде може да се развие. Аз съм очертал 4 възможни пътя. Естествено, те са просто примерни, вероятно могат да са безброй много, но един най-натуралният вариант е да развиеш към по-синьор роля в компанията, в която си. Естествено, влизаш като ентри, но с времето, с доброто свършване на твоята работа, най-логичното нещо е да започнеш да помагаш на вече новите ентрита, да ревайзваш код, да водиш проекти, да бъдеш архитекта зад един проект и за това как да бъде структуриран и как да се реши дадения проблем, така че да задоволиш клиента и да фитнеш в неговия бюджет, време и очакване. Друга възможност за растеж, когато един WordPress девелопер добие достатъчно опит, е да започне да работи на фриленс. Доста хора не се мотивират от големите лъскави офиси или пък от големите корпоративни развития, от ценейки свободното си време и ценейки свободата да имат избора кога да работят повече и кога по-малко. Фриленс е доста успешен пример за много девелопери, които го правят, включително виждам такива и в залата. Друга логична стъпка, с която поне от това, което аз успявам да изкарам като обучени хора, като хора, които вече са готови за следващата стъпка. Стъпка е девелопери, които след успешната си работа в Web Development вече имат достатъчния опит да навлязат в продуктови компании, където влизат подготвени, научени на практики и имайки достатъчно широк поглед как да решават проблеми и как да бъдат полезни в вече големи софтуерни екипи, които
разработват продукти, предназначени за стотици хиляди хора. Друга стъпка, естествено, много логична, е започването на собствен бизнес. Това е бил и моя път, когато съм добил достатъчния си опит. Ако трябва да съм честен, причината Vibesio да съществува е, че абсолютно се провалям на всяко едно интервю за работа и в един момент нямаше на къде. Но това е абсолютно вариант, когато натрупваш достатъчно опит, вече можеш със самочувствие да излезеш и да застанеш на пазара на труда. Не случайно давам фриленс и собствен бизнес като различни гледни точки, като различни възможности за развитие, защото аз поне съм бил и фриленсър, в момента аквам като CEO на компанията и проблемите, пред които съм се изправил в ролята си на просто фриленс девелопър и в ролята си на CEO на компанията, което по всяко едно възможно време продължава да коди, са много различни и предимно свързани с бюрократични идентичности и специалности. Естествено имаме възможност да се провалим. Виждал съм немалко хора, които влизат в технологията и за съжаление не успяват да се справят с нея. Аз като човек, който съм бил техния синьор, съм търсил и до голяма степен и причините и в мене. Провалял съм хора, надали има менеджер, който не го е правил, но съм си взел полките. В един момент съм видял, че не винаги всичко опира до това какво аз ще свърша, понякога е въпрос и на отсрещната страна. Изключвайки се от работна етика, просто ще разгледам по-конкретни примери, които могат да доведат до неуспех в кариерата. Едната от тях е прекаленото спокойствие. Хора, които се провалят, имат един такъв момент, в който се задоволяват съзнанията си, които имат, започват да седат на едно ниво и до такава степен се седи на едно ниво, че то всичко останало се развива напред, а ти оставаш просто там някъде и в един момент изоставаш, докато си бил просто на равнището, в един момент вече си назад. Залитането в крайности, това е един проблем, който споменах и по-рано. Има девелопери, които наистина прекалено се съсредоточават само в една технология и забравят, че тя съществува свързано с останалите технологии. Съсредоточават се само върху нея и то до степен да не се разбират останалите. Ще дам за пример, че добрите програмисти на обектно ориентирана логика могат да променят стака много бързо. Learn path-а на даден нов език е това нещо, пред което те трябва да се сблъскат, но добрия код и добрата издържана логика е нещо, което то се носи, независимо на какъв език ти се даде да пишеш. Последната причина, която ще разгледам като възможност да се провалим, е подценяването. Именно това, което казвам, че на WordPress девелоперите по някаква причина се гледа, че е лесно, че нещата са малко по-спокойни, малко не толкова нужни да програмираш, а повече нужно да адаптираш. Това е много сигурен начин да не ти се получат нещата. Енергията и мисълта, която е необходима да вложи WordPress разработчика, е абсолютно същата, която е нужно да се вложи в разработването на всеки един софтуерен продукт. Това е, което аз мога да кажа по темата. Ще се радвам, ако вие може да се включите с нещо, да направим някаква дискусия.